Варекс ще направи премиера на новия MF8S трактор на българския пазар през 2021 година. Проектът съчетава в себе си няколко ключови концепции, които дизайнерите са заложили. Външният дизайн на трактора е основан на модели, които Маси Фергюсън е произвеждал преди години, които са култови за марката, конкретно Маси Фергюсън 100, които в последствие естествено еволюират, но неоретро стила има за цел, нали, така да покаже, че класиката никога не остарява. Нещо, което също е много характерно, е линията, агресивната линия на така наречения съблезъб, която показва, нали, една лайсна на бонето на трактора, която така дава агресия на самата машина и показва всъщност тя с какъв заряд има в себе си. Наред с това е взето под внимание именно системата Protect You, която пък всъщност на прост език означава отделяне на двигателя от кабината на трактора, което има няколко основни функции. Първо, предпазване на оператора от евентуален проблем, когато възникне такъв, нали, на пътя или в работа. Така също това способства за по-добра охладителна система вътре в самата кабина, която, нали, не е в пряк контакт с двигателя в предната част. И третото не е на последно място нещо, е перфектната гледна точка на оператора по отношение на всичко, което го заобикаля, т.е. отличната видимост на машината, която всъщност е несъпоставима спрямо която и да било друга конкретна машина. Вътре, в кабината, той до голяма степен следва технологиите и нивата на оборудване, които са в автомобилната индустрия. Кабината на Massey Ferguson 8S всъщност е класи над всичко останало, което в момента е на пазара. Технологичните нововведения по отношение на машините от серията, те запазват своя двигател 6 цилиндров 7,4 Akko Power, който обаче е с последните, в съответствие с последните изисквания за екологични норми, а именно TR5. Икономичността на новия двигател е подобрена с още 5-7%. Което прави машината още по-атрактивна. Акцент са изцяло новите две трансмисии. Едната трансмисия е Dyna 7, която способства за допълнителни икономии в начина на предаване на мощността от двигателя през трансмисията към ходовата част, респективно към инвентара, който ще бъде теглен на трактора. И другата е така наречената ексклюзивна трансмисия Dyna E-Power. Dyna E-Power на всичкото отгоре ще бъде ексклюзивна за марката Massey Ferguson. И последното нещо е, че запазваме и безстепената хидравлична трансмисия. Технологичното ниво на 8S е изключително на ново равнище, с няколко интегрирани системи от типа на MF Guide, MF Isobus, съчетани в новите терминали Datatronic 5 и FieldStar 5 с навигационни системи и така нататък, с възможност за интегриране на информацията през портала MyMF, който пък дава възможност на всеки един индивидуален потребител да анализира информация, свързана с дейностите на различни полета. С цялата тая нова технологична обезпеченост на новата серия всъщност представлява следващата стъпка след Next. Преди месец новия трактор беше представен дигитално. Във всички времеви пояси по света, широк положителен отзвук сред многото почитатели на марката Massey Ferguson. Дава наистина един нов модел на поведение в индустрията въобще по отношение на премиерите на нови модели и нови серии и трактори. Историята около конкретния модел, а именно проекта Massey Ferguson 8S, стартира 2014 година, след така последното организирано от фабриката в Бове посещение на фермери от цяла Европа. В рамките на това събиране, на което са посетители са били сигурно над 1000 фермери от цяла Европа, е направена така много обстойна и подробна анкета относно потребностите на фермерите във връзка с тракторите в средния диапазон. По време на това събиране анкетата са подадени много ценни изходни данни за новия проект 8S, които с последствие инженеринг отдела на Massey Ferguson са взели под внимание при създаването на целият този нов проект.
Новата серия MF8S е проектирана да замести трактора, който се наложи като бестселър на българския пазар през последните години, а именно серията MF7700. MF8S има за цел да надгради и да постави нови стандарти за качество и технологично равнище на тракторите в този сегмент.